Виетнамците наесната, виетнамците тръгват и те да заземат, те пък искат да заземат част от Камбоджа и са зазели. По принцип Виетнам е едно от страната е била много малка преди Втората световна война, но постепенно в годините тя зазема част от Лаос. Реално Южен Виетнам, почти целият Южен Виетнам е било бивша Кампучия, нали, те наречената Кампучия, камбоджанска територия. Но те са зазели, презели са. Имам някаква информация, че Пол Пот е изключил за доставка на оръжие, да има оръжие от Виетнам. Изключен един много неблагоприятен договор за събиране на таксите от така нареченото 8 чудо на света, Анкор Ват. Това между другото много малко хора го знаят. 60% от таксите на Анкор Ват, които се взимат като туристическа такса, заминават за виетнамската хазна. Но това са други политически въпроси. Там малко е деликатна. Ако кажем така, ще кажат, ти откъде имаш тази информация, както и да е, нали? Значи до ден днешен си важи тая договорка. Да. Пол Пот се е изключил някакъв договор, т.е. 100 годишен договор, тъй като той няма откъде да се снабдява с оръжие. Единствено, където най-близките страни, където може да е Виетнам, за да води гражданската война, другата е Лаос. Лаос е бедна страна. Китай, която стока дойде от Китай, тя минава през Виетнам. Няма как да дойде от някъде другаде, през Виетнам. Всичко през Виетнам. На тайландците са продавали златото, там са вземали долари, за да могат да плащат с долари. Е много сложно там. Тя е толкова сложно, е оплетено всичко, оплетено там самите страни. Камбоджа губи много от територията си реално. Тайланд завзема част от територия, Лаос завзема част от територията. Много стара империя била, много силно развита империя, както едва ли не те са водили много такива войни, били са много силни в региона си, но в годините и те са загубили от територията си. Реално тя се граничи с териториите. Реално Камбоджа. Като нас. Последно, което са изгубили, един от най-хубавите острови в момента, там Сиамския залив, който е на Виетнам. 83-та или 84-та година Виетнам го взимат. И в момента той е райско местенце сега във Виетнам. Ага. На 4 км от Камбоджа и на 40 км от Виетнам. Се води виетнамско. Ясно. Като цяло не са дружелюбни към виетнамците, но политиката го изисква да са много дружелюбни. Основно се водят преговори постоянно. Търговските им взаимоотношения са силно развитие. Виетнам, Камбоджа, 70% търговията, която се осъществява в района, се осъществява чрез Виетнам. Виетнам е тъй като много силно развита икономически страни, много добре на международните пазари. Основно продукцията се изкупува от Виетнам. Вносители са Виетнам. Също, колкото са неприятели, толкова са и приятели Виетнам. Образованието също така много ходят във Виетнам да се изучават. Политика, всичко, тъй като те имат много добра образователна система. Образователната система е много по-добра. В много такива, те се насърчават хора, които виждат, когато имат някои хора, реално, които имат възможности за развитие, точно тях обучават. Не който се плаща той да се обучава, а който вижда човек, че който има потенциал за развитие, не го се обучава. Границата е една от най-големите. Има големи проекти заложени между Виетнам и Камбоджа. Реално искат да свържат един сега, който е най-големия проект, да свършат Хо Чи Мин с Сиенопил. Два пристанищни градове, които с железопътна линия да ги свържат, което ще развие силно търговските взаимоотношения между двете страни. Да. Сухоземен, отделно с магистрала, отделно с железопътен транспорт. Мисля, че миналия месец китайски компании изкупяха железопътната мрежа на Камбоджа. Оттам ще свържат Камбоджа с тая магистралата, която се замисля. Тя е една магистрала, която ще тръгва отгоре от Русия, през целия Китай, ще слезе до Тайланд и Камбоджа. Ако харесвате нашите предавания, абонирайте се за нашия канал в YouTube и включете известията, за да научавате възможно най-бързо, когато качваме нови броеве, откъси или друго съдържание. Благодарим ви!